Българската национална телевизия представя детския игрален филм «Момичето, което спаси небето». Искаме въздух! Спрете завода! Искаме въздух! Спрете завода! Искам... Пак ли си тук? Не се ли умори вече? Хайде, скъпа, отивай на училище. Но... Хайде, закъсняваш. Целувка. Къде ти е шалът? Дядо! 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 Ох, главата ми! Хайде, сядай да хапнеш. Дядо? Дядо? Моля. Ела. Забравила си да нарисуваш нещо. Какво? Едно носле. Ей, това носле. Искаме въздух! Спрете завода! Спрете завода! Време е за училище. Но мама още не... Целувка. Потегли. Таня! Обичам те. Тате, тате, какво ти е? Дядо? Дядо? Дядо, заради пушека ли почина? Да.
Отмести се малко. Написа ли си домашното? Здравей! Искаш ли вода за дръвчето? Да, моля. Дядо ти ли е тук? Да. Пушекът го уби. Горкичкият. И там вече няма чист въздух. Таня, отвори ми кофата. Мамо! Какво? Какво ти става? Какво става? Нищо, бързам за училище. Да, не бива да закъсняваш. До скоро. Довиждане. Спрете завода! Искаме въздух! Спрете завода! Какво правиш? Пушекът от завода отрови дядо! Стига толкова. Това няма да помогне. Хайде, тръгвай за училище. Вече си закъсняла. Всичко ще се оправи, ще видиш. Но, мамо... Хайде, тръгвай. Аз ще се погрижа. Аз ще се погрижа за това. И ти си като останалите. Таня, време е за обяд. Таня? Таня, отвори. Няма. Хайде, трябва да ядеш. Не съм жадна, не съм гладна. Таня, отвори. Ти изхвърли нещата на дядо. Вземете! Вече прекалихте. Веднага спрете завода. Няма никакъв проблем. Ето, натискам копчето... И готово. Изчакай една минута и ще спре. Става ли? Добре, ще почакам. Страшен си, всичко командваш. Е, как? Само гледай. Каквото кажеш. Спирам, пускам, спирам, пускам. Хлапето белезниците ли взе? Остави я, няма да стигне далеч. Пий си кафето. Тя нищо не може да направи. Извинете, къде е кабинетът на директора? Моля? Кабинета на директора. Какво? Директора. Връщаш се малко, после наляво и влизаш в първата врата. Ей, за този ъгъл.
завода! Спрете завода! Спрете завода! Спрете завода! Таня, какво си въобразяваше? Хайде, отиваме си. Хайде, върви. Таня? Таня, намери си работа. Както вече сигурно сте чули, високата производствена цена принуждава компанията ни да премести производството си на изток. Затова... Спрете завода! Спрете завода! Спрете завода! Налага се да закрием това предприятие, така че много съжалявам, но ще трябва... Спрете завода! Моля ви, заради дядо, за да може да диша. Тази последна сирена отбелязва затварянето на нашия завод. Да! Вижте, какво правиш? Слизай долу! Таня! Таня. Аз ги спрях. Сега дядо вече ще може да диша спокойно. Да. Да, миличката ми. Гледахте игралния филм от Словения «Момичето, което спаси небето», подготвен за излъчване от главна редакция детски и младежки програми.